Значи, в момента казвам ти, че ако ми изкараш снимката, ще осъдя. Добре, не ти разрешавам да ми казваш, споменаваш името и да ми показваш снимката. Мисля, че ще осъдя, ако ми покажеш снимката. Къде е другия? А, и на теб ти казвам, че ще осъдя, ако ми покажеш снимката и не ми напишеш името. Не ти разрешавам, забранявам ти се на това. Ето, и на теб ти казвам. Значи, се видим в съда, ако ми изкараш името. Е, ми изкара, но... Значи се видим в съда.